Имаме, аз имам един случай на Штефан Плац. Кога ме заключиха, ми взеха парите, написаха ми глоба и даже ме караха да стана от инвалидната количка. И аз им обяснявам, че не мога. И те мислят, че съм шмекер, такива работи и се ме кара да дигна. И аз викам, пак не мога. И двама полицаи ме дигнаха от тук за раменете и ме сложиха на друг стол. И започнаха да търсят отдолу за пари, за други работи. Съблекоха ме, взеха ми парите, цигарите, паспорта, ключа от квартирата. И това и в раница, къде имах ядане. И накрая само ми връщат паспорта, цигарите, яденето и ключа. Парите само не ми връщат. И ме написаха глоба. И аз след 3 дена отидех и я платих.